Здравейте, пичува, съм Крис на 301, до мен е Найн, коментирате. И днеска ще пусна малко фойерверки поради празника Bonfire Night. Така не ми се разказва историята. Учихме по-английски, нещо ми стана интересно така. Да направим вечер да става. И пускаме фойерверките. Много са красиви. Направо ще пускаме така. Бум, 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 бум. И така, накратко ще ви кажем. Искали са да гръмнат там нещо си там и е готово. Тъп си, брат ми е, тъп си. Тъп си ти. Сега нека хората се наслаждават на фойерверките, по-после ще ми казват дали съм тъп. Е, така ще направим. Ще вземем едно блок. И ще пускаме фойерверки. Бум, бум, бум. С една дума, много е кратък клипа, съжалявам, но просто ми стана интересно от този английски празник и просто реших да пусна малко фойерверки. По време на час си казах, що не да го направя, като му се правят в Minecraft фойерверки в новите версии. И така. Ти няма ли нещо коментираш, освен да ми кажеш, че съм тъп? Не. Браво. Защото си тъп. Добре, и това беше. Аз бех Дедо Яга. Не, чакайте. Още не сме привършили. С най-голямото ти, с най-хубавата бомба. Браво. Айде! Честит празник! Бам, бам, бам! Ай! Това бех аз, Крис 301, до мен коментираше Найн и айде, чао!